Здравейте на всички, аз съм BabyFront, ето го и деветия епизод. Така, драги зрители, сега ще кажа, защото съм качил толкова бързо, защото видях, че за един ден ние направихме 40 лайка и 0 лайка. И толкова много се иски факт, че викам, това е почвам още епизод. Така, този епизод какво ще правим? Ще отидем да изпорним недъра и ще видим какво ще намерим. Ще пооформим малко, тук вече се изпускам, защото... Ще пооформим малко това, нали? И тук се изпускам, защото... вече съм много развълнуван, така. И още първия, третия епизод, който качих преди месец ли там, преди два ли колко беше, вече събрал 250 лайка, за което, нали, помолих да стане тази работа. Така че, драги зрители, много се надъхах в момента, като видях, че тези резултати ги има, нали, че вече ги имаме. Нали, че много бързо говоря, знам, защото съм много excited. Тук някъде трябва да се оставя кирката, обаче не знам къде, защото много съм разчаян, че оставих 5 кирки, но и чакай малко се успокои малко тогава. Чакай секунда. Така. Време е да продължим. Ще поспорим малко, защото... Почак просто да говоря, но какво се прави, просто съм много надъхан да направим още нов епизод, че е така, защото виждам, че има някакви резултати, че има лайкове, че ви харесва това, което правя. Така че продължаваме, малко бързо ще говоря в началото, после ще мини. Така, тук обрах фермите на оф камера и така, отиваме, драги зрители, отиваме в... Какво беше, бе? Недър, ще да кажа енда. Ще ходим да се вземем и чантинг тебе, обаче първо искам да изпорням. Дадох ти ми идея тук да сложа някакви грасове да направя чест рум, но чест рум няма защо да правя, защото аз все още нямам чак толкова лаги. Ще чакам малко да заради всичко. Все още нямам толкова много айтъм и че чак 6 трум, вижте, аз имам 2 честа. Надявам се тук нещо да не забива клипа. То път няма май да спидвам и да ви правя пак някакви музички, защото е занимавка голяма. Не е чак голяма да няма, пак е занимавка. Сега, какво търсим? Търсим, ето това търсим. Май... Добре, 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 ти ми дай това. Търси. Не, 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 не. Драги зрители, тихо, има вода, която се сложа на F на втора ръка. Така виждам, черни скелети има. Експлорваме сега за честове да вземем такива. Кажете ги, как се казваха те? Забравих как се казват в момента. Те бе брадавиците от Ада. О, чести. Дай да нота има диаманти вътре. О, диаманти на хора, седи. Какво си събираме обсидиан за това? За чантичката, оли чантичка. Драги зрители, много съм развълнуван и говоря някакви простоти в момента. Може да ме извините, ама много се хайпнах. Чакайте сега да си продължа изречението, че дай забравя до къде стигнах. Че ни трябва обсидиан за мастинг тейбъла. Продължавам да говоря глупости. Ще ни трябва обсидиан за тази, масичката, енчантинг. 50 минути не мога да кажа енчантинг тейбъл. Ето, скелет ще го трепа. Те какво давах също тези скелети? За какво да ги трепа? Даваха уидър. А! А! Чакай ме! Чакай, че реших, че ме подгониха и прасетата. Добър един е готов. Много висок. Това беше, драг за тя, аз тук ще умрях. Нямам никакъв хелър... нямам никакъв реген! Ой, да, защо са толкова бързи, бе? Оле! Драг за тук, знаете ли, тук ще в после забърках. Ще се опитам да ги избегна. Опа, извинявам се за спейсбара, който ударих. Абе, какво ми става, бе, брато? Вие не сте реални, бе. Ма вие не сте. А! Ти не си реален. Бра, бра, бра! А! Драги зрители! Омага! Омага! Лудите скелети нападат, драги зрители! Омага! И докато се усета как да цветна водата, да падна във вода, сещай се. Аз забравих, че тя ме във втората ръка. Колко ръце трябва да имам аз, бе, братче? Колко ръце имам аз? Това забравих. И защо? Защо паднах толкова високо? Защо не взех никакви блокчета в момента да слезна? Аз съм супер ретард. Не! Драги зрители, не знам какво правя в момента, но ви обещам, че отиде и ще взема айтъм ти. Храна. Ни ми трябва за сега. Дано, дано да не е сейфал там нещо. Поне бронята да ми е сейфал. Дебе скелетите, виждате ли какво правят, бе? Майко скелет, ма то здраво, биче. Ама аз сега, че ма подълно 3-1 съм ударил някой човек в някое село и ма подгонват, чак кермитите и ма подгонват. Те ма фанаха от рейндж. Хубаво, че това го чупих, оде. Ще викам чай да го остане, нали, да си фарма. Не, да си фарма някакви блейз просто ти, но...
Реших да не го оставам. Добре, че не го оставих. Сега забравих къде паднах. Само видях, че е много високо. Много високо паднах, драги зрители. Такова ще взема малко, но после. Аз вече знам къде. И забравих къде паднах. Аз качих някъде. Оп, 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 спейч тук. Забравих къде паднах. Аз се шашнах. Викам, това ме е шипарък. Аз мисля къде ми е водата, тя ми е... Охо. Тя ми е в лявата ръка, в дясното сито на ръката. Добре. Има една част от бронята. Охо, три части от бронята. Сега стоя някакъв скелет да падне, да ме бутне в лавата и ще режа. Добре, кофата с вода няма. Тя и така и така не беше чак толкова полезна. Така. Сега, трябва да се качим горе. Добре, бе, драга за тире. А, ето ни е кофата с вода, бе. Но няма вода в нея. Странно. О, драги зрители, много съм развълнуван. Много, много. Тук направо не знам какво правя. Падам от някакви височини. Тука хлябовете ми са тука. Това е много добре. Хлеб. Да се нахраним, да продължавам, да се махна тук, че нямам... Няма да се махаме. Докато ни отворя някакви честове, докато ни взема, няма гледай така, защото ще изпутаме. Нали сега не можем да подгоним? Си чак толкова интелигентни, нали? Ей, пък и нахаля, не искам мен да бута. Абе, драг се, тази Майнкрафт нещо съвсем откачива вече. И аз кога не съм играл Майнкрафт, аз не знам, че има такъв рейндж. Те ме подгониха, нали ви казвам. 1000 човек. Така, тук началото ми, сега ако пак ги видя, драг се, трябва да сбягам. И не мисля да се връщам. Ето тук скачих, нали, път, тихо сега. Те са някъде и там. Сега аз обаче ще тръгна и тук. А, то пак нагоре се качвам. Нищо, нищо. Те са махнали, не. Да. Да но има цели това. Стреля, оцели ма. Няма да време, спокойно. Тя не се чува. Добре, защо така се чупат тези мостове, бе? Отдеве, е така, седа на ръба на моста. Имаше една такава Майнкрафт анимация. Гледал съм. Стои така един на ръба на моста и накрая скача там някакъв крал ли беше, какво беше. И аз докато се усета, къде ми е кофата, къде ми е лавата, какво става тука. Както де. Ще умрем, тук е много опасно. Не чак толкова много опасно, но се е опасно време, време е така спича. Не знам при вас нали се види, защото по 30 FPS не пада. Добре, сега това. А то дед го убих и тиня. Ето го дразните. Друг път, повярвайте ми, не дейте да се заяждате с неща, които не ви трябват. Тук сега как да влезам в това? А, добре, добре, тук има вход. Аз тук бях, бе. Аз тук бях. Сега тук вляво е честа, нали? Ай там долу е честа вляво. Чакайте ви, нали съм бил тук? Да. Или това не беше толкова чест. А това не е бил толкова чест. Сега ще отидем да видим. След това си взема. И хубаво, че им дадоха някакъв меч, защото нямах нищо. Ще вземем малко е такива брадавички. Да има. Нали знаете? Нека да си имаме пък. А там сега какво има? Още брадавици. Ще загуба още ония чест. И сигурно ще се загуба. Но по... Ой, тук нещо имах на спида тракцията. Кене, че се бях засилил. Ето тук е още чест. Ау, диаманти търсих. Браво, бе. Още един голд. Сорт. Те ги взимаме, защото не знам. То за какво ми е на острова? Кон. Мисъл, има едно. До острова е малък, аз няма да обикарам. На къде сме, бе, драги зрите? Аз отново се загубих. Сега би трябвало тук да е честа, нали? Ако правилно се ориентирам. Сега ако това не е чест, аз един вид съм пълен глупа, защото не съм продължил там да взема не е чест. Да. Това се знае. Само аз мога да направя така грешка. Защото съм супер, нали, казвам. Excited. Тук сега беше край, нали? А. А, да, верно, че така беше. Сега се спомних. Добре, аз защо съм толкова забил, момче, бе? Там сега какво ме? Чайте, отивам да видя, защото ми е интересно. Пък и така и така ще експлорваме. Това са такова ли се чупи, бе? Или с кирка се чупи? А, това не го знаех. Ето, някакви неща не ги знам, че така се чупи. Тук падна ли и ще видя... Не знам какво ще видя, но виждам чест. Не мисля да си го спестявам. Добре, бе, стига сте я просто тей, бе, човек. Не ми трябва... О, съгласен съм, съгласен съм. Ще има толкова хора с армори, смисъл. Да си доведа един компонент, ако ми ще ми трябва. Сега пак ли съм на...
О, тук съм бил. Добре, дайте се махам от тук. Давайте, ще се загуба. Помня, че натам ни беше портал. Не съм сигурен. Чайте да ми има тук някакъв шорткът. Здравей. Моля, как ще топна в тази лава, не е истина. Тъпто изсядам тук без храна, без гащата са ми изкорели, тракси. Точно си направих панталони. Те решиха да ми изкорят. Значи, натам бяхме, дай ма ония щупения път. Добре. Ей, тук дра. Опа! Не, приятел, не искам никаква среща, по никакъв повод да имам с тебе. Сега гледате се засилим, идва да ме бута. Без такива номера, ако обичаш. Сега виж как ще го примога. Аре, ла тук, ла. Какво стана, бе? Сега ще убия. Аз съм бил най-слабия, бе, защото там го бутнах. Оли, как ще да падна, изпуснах и шифта. Не! Чакай, че. Това беше, умряхме, бе, смитери. За 228 път. Абе, добре, бе, колко кръв имат тия, бе, брато, бе? Това беше, умряха, аз дай, вече не си виждам сърцата. Колко сърца имам? Това беше, аз не знам къде ни е портал. Е, умряхме. Тръгзите, тихо, защото се измъхвам на сърце и не знам колко. Ей, то тук идеално да се взима обсидиан, бе. Аз после една вода. Ама, ето ни го секси портала. Сега тук ще прикарам един път. И ако нещо ме бутнеш реджа. Или аз ако си изпусна шифта, което може би се случи, така че сте готови да падна в лавата. Тук леко се обикарам, защото не искам сега да лизна на лавата. Сега тук ако падна, умирам. Обаче не знаете, че съм най-добрия и ще го направим по елегантен начин. Връщам се. Така, и първото нещо, което ще направим е да влезнем ето тука. Така първо да се наем като животно. Нямаме храна вече, това забелязах. И ето тука. Така. Да посадим това. Което го взехме 7, имам, трябваше да взема 9. Така, изкопах 8, но какво се прави? И да посадим 7 такива. 8. Омага, факва, плиз. Те на тъмно ли растяха? Не знам на какво растат, обаче аз ще ги раста на тъмно. Ей така, тук ще идваме и ще ги обираме. Ей така. Ма чакайте, то всъщност така ти да. Няма да мога да ги взимам като ги обира, но ще измисля нещо. Трябва ни още 3-4 обсидиан, 2 такова и една книга. Книга обаче откъде ще вземем? Чакайте сега да се разговарям. Чакайте тук да правим едно отделение за... Не, всъщност само едно стоя, защото той ни трябва. Тук ще слагам такива рандом неща. Броните ще са тук, диамантите ще са ето тук. Ама нямаме достатъчно диаманти, обсидиан нямаме. Добре. Ще направим enchanting table, ако къде, разбира къде съм съставил кирката. Така. Взимам вода. Ей, тя ще му е много дразна. Като влизам и взимам портала, ако има някаква настройка да го махна това. Така. Сега. Отново не сме наядни, но това не е яде. Добре, съгласен. Съгласен съм, драй, за тръпки, ме вземем още две обсидиан. Направим enchanting table и така. Има проблем с храната. Трябва вече да почвам да правя животни и да ги убивам. Тък малко ще поспидим. Не, също няма да спида. Ще намеря нещо да ви кажа, че сам да се сета нещо. Де да знам. Това отново се услужва втората ръка и само да не стане като миналия път да се чуда в коя ръка ми е водата. Добре, съгласен съм. Две обсидиан ми трябвах, значи купаем още едно. Тук няма смисъл да ви пускам музички и да ви забързам клипа, защото е само две обсидиана.
Аре. Значи, две, четири, ще им да убием една овца. Аз пък аз овца. Една коза, оле. Една крава. Да ни даде едно кожа. Да направим една книга. Тоест ще трябва да оберем шугъркина, да направим листове, после да ги покрием с кожа и да стане книга. После да сложим отгоре. Добре, сега ще направим enchanting table. Без проблем. И си enchantнем кирката. Диамантената. Ще гледаме нещо. О, той и лазуричен ни трябва. Аз купах, нали? Аз миналия път се бях сетил. Че ще ни трябва Чакай, нещо не влизам в окото. Лазурит. Малко си удара микрофона, ама... Нещо не влизам в окото. Добре, всичко маем контрол. Така, взимам два диаманта. Лазурит. Какво още? И от тук това. И потегляме да правим enchanting table. Сега ще кажа къде ще е enchanting table. Мислих да е... Защо си не съм мислил къде да е enchanting table? Не, то дайте някъде да направим. Вънка. Ще трябва да имаме една крава. Чакайте само. Верно ли няма да имаме реколта, бе? Омга. Чакай, бе, вода, плиз. Искам да заседа. Добре, ще размножим. Гледай сега какво ще направим. Да не хабим крави. Нищо, че няма храна и сега ще умрем. Нищо, че в момента наводнявам кравите и си сипах мляко, но ще ми спия. И си взема вода. Така и си махна от там. И сега избираме една жертва. И тя ни дава коша. И гледайте сега. Оп! Тя ни даде две кожи, да имаме да правим две книги. После ще правим и рафтове с книги, нали, за по-голям левел. Карчичи. Мисля, че имах такова, но пак щупих. И да, знам, видях, че пропуснах едно, но не ми се взима, има достатъчно. Охо, три пържоли ни я дава. Бихам да ги пекнем. Е, все пак ще имам гадния звук. Добре. Ай. Как се правиш лист? Добре. Така и ако не се лъжа, това се правиш така. Добре, и сега гледайте какво правим. Най-отгоре, два диаманта, бам, и ачивмента магиосник. Enchanter. Не съм въобще, опа, не съм замислял въобще къде ще я сложим. Unbreaking или efficiency. Добре, че се грее една желязната кирка с efficiency. Ами да, сега ще направим един iron meat, който ще гледам да е силен. Ми не е чак толкова силен, но да има едно Bane of Aphrodites. Това не знам как се чете едно, или един диамант, не, не, един желязен. После като събера 30 левел, ще направим и диамантен, ще ходим да трепим дракона. Нали тази всяка поредица почти как е завършва с трепването на дракона. Това според мен трябва да е финална поредица. Не може просто е така спреш поредицата. Желязен меч. Добре, знаете какво? За начало, ето тук ще ми седи кра. Това е. После като направя рафтове с книги и ще го сложим някъде другаде. И защо сложих тази кирка? Там не знам. Смайт. Да, защо смайт не трябва. Смайт, защото ние на срещу хора няма да се трепим, че да ми трябва сила. Аз така сила там, какво беше, забравих. Така, оставяме го това тук. Диамантения хорус на гръдник, ще го оставим на някакъв конет. Ако въобще имам такъв кон, който мога да яста. Но май нямам такъв, не съм снимал голден епоките да ги мъча да стават мой. Това за сега няма да ни трябва и това няма да ни трябва. Това може да ни потрябва, ще го взема. Така, нещо друго да сетим да направим в този епизод или да го оставим за другото. За другия епизод. За другия епизод, какво да правим? Ми, не също направите ли какво да правим, чакайте дали да не спим. Ей, нямаме панталонки, бе. Еми да, ракцентри, освен че не знам водата в която двете ръце ми е друго някакво да ми кажа, не знам защото седлото е в мене. Но сега ще пробваме някой кон да обяздим. Ще отида да взема, какво да взема? Не знам, трябва ни храна. Оле, това е излезнал отвън.
Абе, защо ражата отвън това? Не, този не иска, този. И този не иска. О, два паяка. И прасели. What the fuck? И да ни смайте как работи. Бам, опа. Бам. Бам. Опа, не чак, не стигна. О, на два удара. Идеално. Спайдър. Само не щупиш реколтата. А! А, трябва хубаво да чакам да ми заради меча да скоча да ги критна. Спайдър, скулко. Не би. Какво да каже? Не се оплаквам. Оле, те са две, бе. Те защо родиха две? Това възможно ли е, бе, транслители? Аз според мен това не е възможно те да раждат по две. Защото това ще е супер. Не, бе! Не. О, ела тук, бе. Добитък мръсен гаден. Айде. Няма, занимавам се. Ще ми дадеш поне храна. И малко лева. Така. Значи, какво мисля сега направя? Мисля... Аха, едно от прасетата е излезало. И една малко крава. Браво, бах ти изречението. Добре, драги, значи сега. Какво мисля направя извън камера? Да направя рафтове с книги, доколкото успея да ги направя. И така. Хилвам се сега. И това бе всичко, ако епизод ви е харесал, харесайте, защото това бе яма надъхва. И така. Чао, чао.